И днес отново сме в Грани Chapter 1. Защото канала вече стана на 1 година. Браво на нас за много години. И аз закъснях, той е на 3 октомври, сега е 22. Малко съм закъснял, в 19 дена. Как да е? Идеята за днешното видео играем на... По принцип винаги играя на изи, ама аз съм God Player. И се чудя между Extreme и Hard. По-скоро Hard заради, защото маха Darkness-а. На нормалната свет, няма да е на изи. Да усилим малко звука на играта. Опа, много. И идеята на днешното видео е да се опитам по всеки един възможен начин да убия оня паяк, там лудя. Така. Веднага почвам да претърсвам шкафови глупости с всичко. Търсим всичко за... Ой! Сега какво? Имах идея да се скрия под леглото, ама ще ма види. Имах идея да ида под маста, ама тя ма хвана. Добре, тук няма нищо. Не започваме добре. Може би и това видео ще е разделил на 2 части. Но искам да кажа едно благодаря за това, което сме направили през тази 1 година. Вече сме почти 60... Айде, скръснах. Забрах, че тук с кръса бягай. Усилвам играта малко, защото с тия скърцания няма да стане. Ден 3. Аз не съм почнал и вече съм на ден 3. Това почти никога не се случва. И аз както не чувам тия скърцания глупости. Добре, в банята няма нищо. Но е те. Един ден една стая. Колата. Идеята не е да бягаме, идеята е да убиваме. Пак скръснах. Как така е? Това ще е доста бързо. Ето пак. Добре. Явно няма да го играем на нормал. Аз да дойде. Бах, колко по-бързо е те. И тук изкърцах. Изтъкнах. И тук скърцам част от пушката. Да, знаех се, че зад мене. Аз се чувам как ма гори. Искам да взема просто... Направо тя се самоубявам, напускам на изи. Няма да станете. То няма нищо. Значи нормала и другите трудности са когато искаме да я минаваме. Не когато правим чалендж. Къде е тая? Аре, дъртък. Още не мога да разбера откъде мина, какъв е пътя, какво става. Ясно. Ще ме хвърли през щупения пот долу. Тук дойдох, нямаше нищо. Единственото, което съм намерил, батерията за колата, една част от пушката, де тая ма уби, и лепа, и такова, спешалки. Какъв чамар ми наби. Айде, капана. Аз на хард ли съм я пуснал? После ще видя на записа. Изи. Така. Ако съм я пуснал на хард, това обяснява доста работи. Първо, беше много по-бързо от мене. Второ, нямаше никакви предмети никъде. Ето, примерно, сега като и на ези. Не отварям нищо, защото не мога. Трябва да намерим книгата. Добре. Вече не трябва да намерим книгата. Как? Добре. Отивам да оставя книгата.
хвърли някакъв капан, това го чух. Оставям книгата, таковам единята. И да. Де се смява. Картината е бут. Явно вече се спамва тук, а не долу. Бах, това колко е шумно. Айде. Ай. Сега ще търсим тук глупости. Няма нищо. Това директно го взимам. Няма нищо. И тук няма нищо. Обикалям навсякъде да гледам за предмети. При тази гарга какво има? Това е... Той е ключ за бягане, ама аз няма бягам. И гаргата със сигурно извика тази дъртата. Зато и удрям един спринт. Ай, всичко бутам. Добре, няма минавам отгоре. Предното видео стана половин час, което ще е качено след това, ама стана половин час на Star Wars. О, майко е идеална част от пушката. Тук ако има втората ще е огън. Мисля, че е така мога да видя какво ми дава. Нещо... Това за колата не ви трябва. Взимам и частта за пушката. И ще се върнем, когато имам първото оръжие. Това не знам дали са брои за оръжие. Защото в предните опити мисля, че не го използвах, за да отрепя грани. Ама това път ще го ползвам. Майко, как се минава до нея? Това е бах тяхто. В най-шумния предмет в къщата няма нищо. Айде, окюряй. Молята. Уф. Явно това държи за доста време. За какво ми е мастер ки? Оп, отварям. Аз през това време минавам зад нея и отивам горе за ключа. И отваряме и тук. О! Ей! Помислих, че е част от пушката. Она е дребната. Така, тук е отворено. Въпросът е къде хвърлих спрея. Добре. Да видим дали... Това е ясно, че няма го убие. Ама дали ще го... Да не се загуби. Дали ще го накара да спря на гони поне. Дойдох в тия чурби и видях фриз трапа. Ама... Проблема е, че нямам как да го стрелна. Нямам още чук. Тук няма части за пушката. Или уепанки. Май видях бухалката, не съм сигурен. Охо, тя отвънка. Мале е идеално. Сега възможно ли да мина от тази там и да отворя да видя какво има? Сега ще разберем. Не, няма. Фриз трафа знам къде е. Тоя спрея съм го хвърлил долу. За пушката имам само една част. За арбалета не съм намерил уепанкия. И живота е ето. Аз май тук не съм. Молята в багажника да има нещо. Молята. Знаеш го? Е, така правя. И само моля да не е тук. Помня преди как винаги, когато... Добре.
Газ. Аре, бе. Официално вече имаме и уепънки. Имаме почти 3 неща. Остава ни само помпата и един газолин. Тям да стрелям тая глупост. Въпросът е как ще я оцеля. Да. Няма да я оцеля така. Това не ми харесва. Нито пък това. Моля. Майко не ме хвана. Тя тук не може да слезе, нали? Не може. Не може ли? Фак. Няма. Мисля, че не може да слезе така. Добре, отивам да взема кросбола, вземам стрела, оцелвам това и директно отивам да се мъча да отрепя и нещо. Помпата и газолина ще ги оставям за друго видео. Не искам и това да става толкова дълго, колкото предишното. Тая, ако не е тук някъде. Зад мен е. Не. Нио. Добре, се сетих да видя в Кенефа какво има. Това как звучи обаче? Да видя какво има в Кенефа. Ох, добре, че е това червенкото или оранжевото там. Кафявото, аз съм дал тунис. Тая ма отвънка. Ако не успея и с тази стрела, въобще няма се опитвам. Първо ще я да стрелна и тогава ще се върна за този трап. Добре, този път от тука. Професионалист. Къде ми е стрелата? Добре. Сега ще извикам бабата. Ще я отрепя. Пренасям това и го фърлям долу. Че вземам трапа, го фърлям долу. И отрепвам ония изрод. И край на видеото. Оп, ето я. Бам. И сега отивам да взема трапа. Дед за 2 минути. Става. Не мога ли да го фърля през тук? Фак, аз не съм го отворил. Това ще ми спести толкова време. И усилия. Защо не мога да се носят по 2 айтема? Замислили ли сте се за това? Какво? Моля. Изчезва е. Добре, че носих. Моля. Не мога 2 минути да са минали толкова бързо. Май. Да няма 2 бабки. Ще откача. Сега ще направя нещо много тъпо. Нямах точно това предвид. Сега ако тази дойде, ще ме щупи както се щупих ние. Аре бе! Не те бе. Си гледа работа. Ще скоча с него. Писна ме от него. Сега трябва да се върна и да си взема това. Защото вече очаквам по всяко едно време. Поне още мога да спринтирам. Ма дразнито иззимане на патроните и в единицата и в двойката. Сега ще ми изкочи за някой ъгъл. Гледам етап. Като по чудо. А ако аз се стрелна и тя ме удари абсолютно едновременно, какво ще стане? Кой ще умре? Айде. Сега идва ред да... Що съм толкова висока? Добре, този капан няма как да се хвърля. Май не са.
не са. Гарен трап. Ей! Ама айде. Така. Тук е всичко. Първо правим с капана. Това май беше само напред. Да. Това ще е толкова бързо. Моля! Само видях, че капана изчезна. Добре, изчезна ми капана. Интересно. О! Хемия челендж е зад мене. Застанах по това и мисля, че не може да ме хване. Гад мръсна. Той не спря се прибиват. Идва ред на кросбола. Ако той не стане... Чакай малко аз не съм дошъл още. Добре, тръгна се. Въпросът е къде е? Изрод. Ето го. Изрод. Не му прави нищо. Аре ли? Така, взех спрея, звъннаха ми и ми бъгна. Окей. Сега това трябва да ме гони, за да има смисъл. Ама ако може се обърнеш към мен и други. То сега от тук нататък няма на къде. Това не може да не му работи, нали? Даже ще кликне. Ама айде... Не важно. It's empty. Няма? Какво? Това беше празно? Възможно ли е въобще? Сега ще разберем. Отивам да го взема. О! Често за пушката, ама... Няма да сгубявам. Този епизод ще бъде над 30 минути снимам. Сега аз на къде бях тръгнал на сон. Да, значи е правилно. Сега ще не изправим къснете. Дали третата част от пушката. Не съм видял код никъде, ама 50-50. Едно или две. И две. Оцелих. Пътен ключ. Трябва да се да умрем вече и да се приключва. Това май беше 5-1. Окей, 5-1. Ще му уби с колата. За едно видео май не съм умирал 2 пъти. Имал съм само едната, да. И ще ми маха даже. Нахала на бабка. Да. Това е от видеото. Абонирайте за канала, лайкайте и нека се опитаме до края на месеца да стигнем 60 абоната. И да, канала вече е на една година. Да видим в следващата една година какво ще направим. Дали ще успеем да стигнем 100 абоната до края на тая година. Ще разберем. Да, абонирайте за канала, лайквайте и до следващото видео. Чао!